Днес на гости ни е моят приятел, шеф Петър Янков, собственик на ресторанти Петрус и на стритфуд веригата Ribs and Sticks. Здравей! Здравей, Стояне! Драго ми е отново да гостувам в твоето студио и в твоята кухня. Винаги се чувствам много удобно. Да ти кажа защо съм те поканил. Да, разбира се. Отскоро имам една идея. Както знаеш, ние имаме книга, която се нарича Готви умно. В тази книга и не само там, ние си партнираме с AEG, които са, как да кажа, наши приятели, наши вдъхновители и даже с тях имаме рубрика в сайта ни, която се казва Готви умно с AEG. Имат доста неща, които доскоро нямаше в потребителската техника, имаше само в професионалните кухни. И всъщност оттам ни дойде идеята да направим такъв проект, в който да поканим професионални готвачи, които да покажат бързо и лесно на хората как с тези уреди може да се направи храна с ресторанско качество, използвайки част от тези екстри, които доскоро бяха само в професионалните кухни. Да, чудесна идея. Между другото, Стоян ми се обади преди няколко дни и каза, искаше да участваш в този проект, но ми изглеждаше много интересно. И преди два дни ми каза, можеш ли да ми кажеш какво точно ще сготвиш? Можеш да направиш нещо от твоето меню, да го разработиш. И аз всъщност реших, че тази сутрин ще изляза на пазар и ще видя какви продукти има, които в момента са актуални, които са сезонни. И затова реших вместо да направя някакво месо или нещо различно, всъщност сега сме в сезона на рибата, най-хубавата риба излиза есента. Взех един паламут, чернокоп. И ще си мариноваме, ще си направим една компресирана трошия. Всичко това нещо ще стане много бързо с уредите, които имаш. Много ми харесва идеята ти за днешното готвене. То е точно като нашата нова книга. Ние създадахме по този начин Добра година. Всеки ден се вдъхновяхме от сезонните продукти на пазара и всъщност така достигнахме до всичките близо 150 рецепти в книгата. Така че искам да ти я подаря с огромно удоволствие. Надявам се да ти донесе същия кеф, както и на нас. Благодаря ти, Стояне. Изглежда фантастично. Дори като разгледах в интернет, мислих, че даже ще е по-добра от преди. Еми, дано е така. Оставям те. Надявам се да се справиш без проблеми в нашата малка и подредена кухня и да ни представиш три страхотни ястия. Супер, започвам. Значи, Стояне, набързо направих и нарязвах зеленчуците, взех малки краставички, репички, имаше жълто цвекло, което ползвах, като всеки има вариант да ползва каквито зеленчуци има в магазина. Прас, между другото, намерих и сложих няколко резана, джинджифил за интересен азиатски вкус и едно стръкче с селари. Сега, тук съм подготвил. Това количество е около 400-450 грама общо. Тежи тук съм подготвил 20 грама сол, 2 грама захар и бял пипер на вкус. Това нещо сега ще го смеся с зеленчуците. Така, заливаме оцета. Сега разбъркваме. Сега, какво ще направя? Ти ми даде тази интересна машинка. Всъщност това е домашна вакуум машина, която ще компресираме и ще направим много по-бързо нашата трошия. Наредихме всичките зеленчуци. Дали ще бъдат в опцията на вакуум плика на въпросната машинка или тук, нали, в случая няма значение. Затваряме хубаво и сега поставяме тук. Готово е, целият въздух е изтеглен и оставаме за 2 часа. Също може да си го направите в плик, но ще ви отнеме около 2 дни. Така че вакуум машината е просто едно чудесно средство.
Другото нещо, което ще ви покажа много бързо, как ще си мариноваме чернокоп. В момента излиза страхотен чернокоп. Може да го направите и с друг вид риба, но аз много харесвам чернокопа, тъй като е изключително месо има. Лесно се филетира, тръгвате от гръбначната част надолу, след това отваряте, следвате костите. 5-6 минутки ми отне, направих филетата, нарязах морков, чуках малко чесън, съм без да го беля. Похвално, че взимаш само български чесън. Избягвайте китайския. Копър, магданоз, малко лук сложих. Вижте какво правя. Слагам рибата в плик вакуум. Слагам между 8 и 10 грама сол. В случая твоята е морска, нали така? Морската сол имайте предвид, че е по-агресивна и трябва да внимавате. Слагам въпросната сол. Взимам един лимон, който ще изтискам. Ще го срежа ето така. Както аз, така и Стоян много харесва нещата да са неглижирани. Така, захтин. Сега махам капачето. На плика взимам пак машинката. Поставям. Махаме я. Ето ни го плика, слагаме кепачето и слагаме в хладилника час до два, рибата ни е готова. Стартираме вече с основното. Тук съм сложил да варя карфиол, като ти ми даде и няколко розички с романеско, което имаше в хладилника. Сложих две дафинови листа и две зранца бахар. Сол, мляко и вода. Това ще вари около 20-25 минути, докато не стане и рибата. От другата страна съм направил чери домати, като в сезона сме извън сезона на доматите, винаги ползвам чери домати кампари. Те са най-сладки. Нарязах малко шалот, хвърлих няколко листа с девисил. Имам тиква, така ли че сезона на тиквата, сол, захар и пипер. И сега ще сложа за около 20 минути в фурната на 200 градуса. Продължаваме с рибата. Пресен паламут, черноморски, страхотен, около 800-900 грама беше. Изчисти го и сега ще му взема филетата. Готови сме с филетата и ще ги сготвим на сувид, за да може да ползваме модерните техники в домашното готвене. Сега, важно уточнение е приготвянето на сувид. Трябва да направите марината, която е солен разтвор. При риба е 10% солен разтвор, при месо е 8%. При рибата държим от 15 до 30 минути, като при тази риба ще държа само 15. Готов съм с разтвора, сложих 10% сол и сега ще оставя филетата от риба за 15 минути. Вече ми е почти готова и втората топла гарнитура, която ще бъде пюре от карфиол. Загрявам фурната 68 градуса за сувид. Изкарахме и подсушихме рибата от солния разтвор марината. И сега ще вкарам в вакуум плик. Така, вкарвам рибата. Едно листо ще сложа девисил. Един счукан чесън, две лимончета, малко зехтин и ще сложа малко едър пипер. Взимам си вакуум машината. Ето го плика, вакуумиран, стана за 10 секунди и вече го вкарам във фурната на сувид. Караме за 25 минути. Значи готови са ми гарнитурите вече, пасирал съм си пюрето, доматите са готови, краставиците са ми готови, предястието с риба и току-що изпилка сувида, че е готов. Може да видите,
рибата ми е идеална. Като след това ще запечатам на тиган, за да може да добие златиста коричка. Така, сервирахме си туршийката. Сега ще изсипа в една купа, като вие може да сложите в кутийка, да си съхранявате. В рамките на 2-3-4 дни спокойно може да си я хапвате. Стояне, готови сме. Значи, краставиците станаха, нашата бърза трошийка, бързото ни мезе от чернокоп се получи, което направихме във вакуум, краставиците също във вакуум, паламуда на сувид стана просто прекрасен. Искам да ти кажа, че комбинацията много ми допадна и най-вероятно още до вечера ще го включа в моето меню. Ами, много са красиви ястията. И за съжаление, първо, както знаеш, тук първо ще трябва да ги снимаме и след това ще ги опитаме. Така е. Но съм убеден, че са толкова вкусни, колкото са и красиви. Благодаря ти за... За мен беше удоволствие. Благодаря аз. Това как често ти се случва, но ти си първи гост в нещо ново, което започваме. Да, така е. Благодаря ти отново и пожелавам успех на новия ти проект, на обновения Петрус. Благодаря. И скоро ще дойдеме да опитаме това ястие там. Ами надявам се и хората да си го направят вкъщи, защото общо взето на мен ми отне около 30 минути. Да, ние се забавихме около час и половина-два, вече с самото приготовление, с снимките, но за 30-40 минути може да получите това нещо, което е в момента. На здраве и до скоро!